Хора, аз съм Рио и днес ще цъкаме в Bulgaria Craft. Значи сървърчето е яко и играят 2 седмици, близо даже повече. Реално сървъра е един от сървърите, които ми харесва. Сървъра има PvP, сървъра има резиденции, което е яко. Сървъра има Warp PvP. Сега ще отидем. Няма си бия в този епизод, защото сега нали ще шоу на това. Ще шоу на сървъра и ще видим. Значи ето махаме всички айтеми и майтемите тук. Мога да отида да сбия, ако не сте развити в сървъра, в смисъл и искате да се биете, идвате на Warpop и сте готови. Така, отивам в Home и такова да ви покажа развитието. Не е нещо невероятно. Значи имам няколко постройки, това е моята куличка. Нищо особено. Това е моята църква. Даже мисля, че там съм бъгнал нещо. Всъщност да, не съм. Това е так, ферма трябва да се махне, защото не съм я правил аз, както и она къща е там. От Blim Black 5 това дето снимах преди, ама няма радост и той ми позволи да ги махна, нали. Това е църквата, отвънка изглежда хубаво, аз отвътре, както знаете, нали, интериор, аз не мога да правя, тъй че съм направил така, ей това само и това е. Тук трябва някакви неща, горешето много празно, има време. Това е втория етаж, няма нищо главно. Това е... Добре. Това е Medieval къщика. Това беше заменено от Blacksmith, което ми ще стана добре. Макар че има бая бъгове по нея. Самите стълби. Ето там. Там също, но ще го оправим. Тази къща трябва да се премахне, тук се държа клева. Между другото живее тук с Blim Black 5, както казах и с Тромчо. Тромчо влиза бая честичко. Почти да е. Не знам. Така, фермата там. Трябва да направя като тези. Сега ще направим, значи това е една къщика, която е малка. Но може да събират 6 честа малки. Печка, крафтинг. Още един чест, да. Тук трябва да има още... такова за хляб, нямам. Трябва да правя тази къща е построена от Тромчо, което е... Да, радваща веро. Това е двете къщички катая, само където са построени по другия начин. Къщичката е яка, събрана така и отгоре има честове, което е яко. Сега, същата е тази. Това е едно декоративно езеро, което се получи яко горе. Това е също някаква декорация към селото. Така, тук имам някакви брони и това е разхвърлено много. Цялата къща е разхвърлена, защото трябваше да преместя всички честове тук, както бяха. Ето там, вътре в къща и така нататък. Сега какво имам тук? Почнем ти от евентите. Отново про двойка, мисля, че аз се убих или не мога да ви кажа точно. Но най-хубавото е Ender Chest. Това е. Не е нищо особено, имаме фишъци 5 кирки само вътре, шарп 4, шарп 5. Имам ставките от някакъв пич убих. 30 токена, скоро ще имам ранг. Така мисля да е смисъл, ако събера. Водвайте всеки ден сървърчета едно яко. Това е браза, която ще правя фул, само трябва да събера още две такива от вод ключовете и такова. И да добавя фишенси само. Тук има всяка глупост, така, ама трябваше да са. Тук са руите, макар че преди бяха повече. Така как да вотнете, имат, всъщност няма да се лечат и тук. Вау. Така имам 20 дни много гласувания. Значи има награди, смисъл на 10 гласувания дават 10 бариери, на 20 печели 5 ключа и на 50 10 лега и на 100 печели спаунер, който още не знам на какво е. Питал съм някакви хора, ама не са казали. Ги бариерите се ходи на War Villager Shop-а. Сега няма го напиша правилно, да. Окей. Направо на Free Rank, защото не го виждам тук и... Да, между другото къде е? Той е в двойката, окей. Ето тук.
Това е фри ранка, между другото тук с токенът може да вземете ключ, който тук може да отворите в ранг Hero. Така, тук имаме Villager Shop, който с него може да си купуват нещата, всичко е валидно и сега мога да си взема например меч, но няма смисъл. Те бариери аз ги продавам, тъй че. Какво друго? Да, главно няма нищо друго, може да има нещо, ако съм забравил, ще кажа следващия клип. Надявам се това малко ревю и покана на моето развитие да ви е харесало, може би. Ще има често клип в този сервер, защото ме радва, аз бях спрял да снимам за някакво време, защото главно не ми се занимаваше, но се връщам, може би. И ще видим. Тъй че, бават ме хора. Айде, peace.